Урок по български язик за седми клас номер 20. Главни части на простото изречение. Главните части на простото изречение са подлог сказуемо. Простото изречение е изречение, което има не повече от едно сказуемо и изразява относително завършена мисъл, въпрос или волева подбуда. Подлогът. Подлогът е главна синтактически независима част, която изразява предметно понятие, което е определено от сказуемото или на което сказуемото приписва признак. Прието е подлогът да се открива с въпроса кой за лица и какво сто за не лица. Когато подлогът е изразен с местоимение за лица в мъжки род единствено число, то е в именителен падеж подлогът и съгласуваните определения към подлога в простото изречение в мъжки род единствено число се членуват с пълен член ът яд. Сказуемо. Сказуемото е главна, синтат, синтактически зависима от подлога, част на изречението, чрез която се разкрива признак, действие или състояние на обект, означен с подлога. В най-общия случай се открива с въпроса какво прави Подлъгът. Сказуемото се съгласува по лице, число и понякога по род с подлога, т.е. в това отношение подлогът има определяща роля. Видове сказуеми Просто сказуемо. Един глагол, във всички глаголни времена, видове, залози и наклю... наклонения. Съставен, съставно, сказуемо От два елемента Фасиален глагол плюс да плюс основен глагол. Фасиалните глаголи са тези, които показват някои от фазите на действието, начало, протичане и край, като започвам, продължавам, спирам, преставам и така нататък. Друг съставен, а друг съставно сказуемо е това сказуемо, което е съставено от модален глагол плюс да плюс основен глагол. Модален глагол за възможност, примери мога, може, умея и така нататък. И модален глагол за необходимост, примери трябва, следва, налага се и други. За повече уроци, абонирайте се за нашия канал и харесайте видеото. До скоро!